двата. Определено поради това трябва да е по-равен. Не знам, виждам го много тежко да диша. Не случайно отваря устата си, сякаш е риба на сухо. А това би трябвало да означава много. Най-важното, че правят един много хубав матч и това е главният матч и би трябвало да бъде такъв. Ето защо е дошла и публиката тук да го гледа. Намали темпото Мержитин, обаче страхотно чувство, пак това ляво курше как влиза, но не е последователен, Много открит бе, много открит и получава удар. Тръгне ли Захари в атака, той просто вместо да се отдръпне с краката назад или пък да вдигне ръцете си, дори и в гулка защита, той стои и очаква да получи удар. Навика на тези нашите боксери, все едно не знаят, че след втората крачка назад има въжета. Правят по 3 крачки назад. Една назад, веднага трябва да има наляво или надясно. Или удар. Или удар, да. Обаче виждаме, че Захари Мутафчиев си бавно, последователно си... Ето, виждате, пак ляво курше. Получава удари. Получава удари и тези удари могат да бъдат много опасни. Те могат да бъдат и с лоши последствия от гледна точка на Алексей Василев, треньора на Мерджетин Юсеинов. Или може би трябва да възприемаме тези удари, които получава и начина, по който той се движи, неговото поведение на прекора, който той държи да има, артиста. Но не вярвам това да е преструвка. Опа! Много добро си размениха едновременно и двамата леви крушета. Опитен на Захари Мутафчиев или Стоян, както е второто му име в средната дистанция, знае как трябва да работи в нея. Активира се в момента Мерджетин. И слава Богу, че наистина Мерджетин Хюсеинов се измори. Матчът става все по-атрактивен. Забелязваш? Да. Точно това е. Значи, по някой път в нашия професионален бокс, защото все още нямаме такива изявени боксери, трябва да са, може да не са много известни, да не са много силни, но да са равностойни, за да има... Правят страхотно шело, даже получи тежки удари Мерджетин Юсеинов сега. Продължава в същия дъх, десен права в главата, много як удар. Виждате, че Мутафчиев просто... Ако продължава в същия дъх, според мен този рунд е спечелен от Захари Мутафчиев. Не, обърнаха за нещата. Сигурно е спечелен този рунд. Обаче и двамата са много изморени. Публиката, разбира се, подкрепа своя съгражданин Мерджетин Юсеинов, но една добра атака в края на краищата. Едва в петия рунд, т.е. има още два рунда, още 6 минути интензивна битка. Не ми се иска да си представя как ще изглеждат двамата в края на 6-тия рунд. Още повече, че те още в 3-тия рунд бяха уморени. По принцип Захари Мутафчиев, ако иска да спечели този матч, трябва да дига темпото. Постоянно трябва да стои до противника, да работи от кръста и да дига темпото. А Мерджетин Юсеинов в този рунд съживи малко, хубаво ляво курше, не дублира. Ако беше дублирал... Мерджи се огъва, забелязах това в 4-ти и в 5-тия рунд, когато самият той е атакуван. Ето още един път се получава това. В началото на рунда по-активният е Мерджетин и след това тръгва, стиска зъби неговия съперник Захари и самият той тръгва в атака и някак си се огъва Мерджетин. Този път обаче не. Пасира едно дълго дясно кроше сега Мерджетин. Русенлията се стегна, видимо добре е нахокан от неговия треньор въгъла по време на почивката. Боксът, значи, този начин на играе за двамата боксери, този спорт почва да става вреден. Много удари получават, което
максимум още 15-20 матча такива. Аз пак си казвам, какво значение има тази сила, тази воля за победа? Виждаш, че у Захари той нито за миг не се е отказал от мисълта, че може да бие в това страхотно ляво обаче. Точно в обраната. Няма никакво значение. Захари продължава да атакува. Виждаш, че след това той нито за миг не се поколеба. Това, което всеки един друг боксер с малко воля, малко по-страхлив би се отказал. Но не и при Захари Мутавчиев. Дясната ръка му стои на гърдите. Всяко едно ляво круше попада в брадата на Захари. Измориха се и двамата вече и Захари. Това поведение... Изчерпаха му се... Не знам какво ви говори, но видимо и двамата са вече в... волевите... са изчерпали последните резерви от енергия. Ринг свободен за 6 и последен рунд. Има един основен фактор, който играе голяма роля тук. Мерджетин да е още стабилен на краката си. Това, че той умекотява ударите. Не знам дали ти си забелява. Някои тежки получи. Но в повечето случаи той леко се отдръпва назад и по този начин постоянно удара губи своята сила, нали? Удара попада с 15-20% от силата си. Той постоянно стои на предния крак, когато противника пусне удар, тежестта отива на задния крак. И това е при него също една природна даденост, по-скоро отколкото нещо, което е успял той да възприеме по време на тренировките. Това е нестандартна... Виждате какви... Обаче, хубаво, че тази артистичност не му донесе нищо добро. Тежък удар получи сега с десен прав в главата. Не дублират, което не е добър атестат. Един силен удар и спират. Аз разбирам неговото желание да бъде артистичен, да оправдае прякора си. Но все пак не бива да подценява по този начин съперник. Подцени го и ето, че получи десен прав. Това са... Какви движения са това? Не можем да ги... Да, Тореадор може би. А всъщност и двамата си мислят само едно. Кога ще дойде последния гонг? Кога ще удари гонга, да. Нали, не случайно и двамата са се навели и стоят неподвижно. Още един десен прав. Не повтарят, което е грешка и на двамата боксери. И двамата пласираха още един път... Изпля гумата ни повторил Мутавчиев, вече ставаше фатално. Да. Ако този представител на болярския род Търновеца, страхотно ляво круше, казвам ти, ако този човек тренира редовно по 2 пъти на ден в продължение на 1 година, той ще стане страшен боксер. Подходящ за професионалист. Разбира се, обаче видно е като видим и телосложението, ръста за тази категория, видно е, че той не е трениран човек. Има излишно по него и килограми. Това е боксер за категория до 69 кг, не повече. И още нещо не бива да забравяме. Захари Мутавчиев
е на 35 години, Мартине. По принцип, можем да свалим шапка на момчето, държа се много достойно. Браво на него. Браво и на Мерджетин. Това означава, че 3 от рундовете са били равни, според мен, което е също несправедливо. Но петия рунд, както ти, така и аз, смятаме, че бе спечелен от